този канал може да намерите игри, като Dota 2 и много други FPS шутъри. Аз предимно стримам и снимам на игри, като RPG-та или MMO-та. Предимно аз може да ви показвам клипове на WoW, на Dota 2, на World of Warcraft и много други игри. Предимно аз ще стримам също на шутъри, но не толкова много, колкото моя приятел Тидо. Той предимно се занимава с шутърите. Той снима с момента на поредица Far Cry и Коза Симулатор направи един геймплей той, но той ми каза, че ще направи и други поредици, които са тайна за вас. Аз сега ще стримам на Impossible Book, Lost Planet, World of Warcraft и Dota 2. Искам да кажа, че снимам още много други игри. Просто само кажете какви са и дали са безплатни или са купуват. Аз не тегли игри, аз ги купувам. Искам това да ви кажа. Моля ви се, напишите на кирилица в нашия профил. Това е много важно за нас, защото искаме да направим културно нещо и така. Ние искаме да направим нещо като се развием, но обаче се забавляваме и да на вас ви харесват. Чао, чао!